birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Иво Цуциндове. Happy birthday to you. Само да не се запалиш. Сега трябва да си пожелаеш едно желание, да духне свещичката и да видиш подаръка. Винаги да съм оградена с такива прекрасни хора в шоуто и много я обичам тази работа, много обичам това шоу и така да има в него живот и да се радва на много слушатели, много години и така много хубави млади хора като вас да ми помагат. Супер. Аз какво гагати ще речта хвърли. Браво! Сега този земи да си види подаръка. Ива, пусни го. Не мога. После трябва да издадеш и кексчето. Трябва. Сега свърши песента. Нищо. Чакай да видя сега. Трябва да го разкъсаш. Така ли? Да. Аз го бях предвидила да го разкъсаш, но... Какви сте сладки, невероятно сте. Прекрасно е. Някъде трябва да си закачи, но не знам къде. Ох и микрофончето не ще му убиете. Дали ще видим на камерата? Това е модерната версия на пластелин, който Много са сладки. пече и няма как да моделин. Да. Разкошно е, много ти благодаря. Айде сега подред. Първо с момиченцето. Дето обижава да прави изненади. Тонка, много ти благодаря.